Здравейте! Ще ви покажа как изглеждат негативните емоции, засечени при биорезонансна диагностика и по-конкретно гневът. Гневът на енергийно ниво има вибрационна честота 1,4 Hz и това поставя тялото в състояние на стрес и нарушена функция на органите и системите. Доказано е, че гнева уврежда черния дроб. Всъщност гневът е комбинация от страх, желание да доминираш, безсилие и ярост. Какво всъщност може да направим? Две техники мога да ви предложа. Първата е да се запитаме защо съм гневен и кое ме кара да изпитвам тази емоция. По някакъв начин да обясним гнева, а не да го изразяваме. В момента, когато опишем гнева, той изчезва и губи смисъл. Друга техника е за малко да се отдалечим от реалната обстановка. И така по-лесно ще може да погледнем ситуацията отстрани.